Проблем на детската площадка. В една ветровита сутрин в малкото градче Тоби сложи зеления си гащеризон и изтича навън, размахвайки чантата си за обяд. Той вдиша свежия въздух и се усмихна на виковете на деца, които се въртяха около него като ято птици. На детската площадка Тоби забеляза Еми до катерушката. Тя размахваше ръце, докато се опитваше да организира децата да играят в някаква игра. „Хайде, Тоби! Джейк! И ти!“ извика тя. Джейк подскочи и широка усмивка се появи на лицето му. Децата се люлееха, смеейки се, докато се предизвикваха кой ще полети най-високо. Тоби беше толкова заед да се смее, че остави обяда си, сандвича и всичко останало на ръба на парзалката. Той забрави за това, докато по-късно не чу лепкаво пляскане под краката си. Еми ахна. „О, не! Нечий обяд току-що се е…“ сплескал. Бузите на Тоби пламнаха. „Това беше мое“, промърмори той, втренчен в смачканата торбичка. Наоколо деца се суетяха, търсейки играчки, кофички и лопатки, дори една единствена обувка. Детската площадка бръмчеше от въпроси, някои деца хленчеха, други се радваха. В този момент тяхната учителка госпожа Лин се подготвяше за следващия час със своя верен помощник, роботът Уили. На двора Джейк почеса стърчащата си коса и каза: „Загубих любимия си маркер и мисля, че някой току-що ми взе футболната топка по погрешка.“ Тоби се ядоса. Защо всички губеха вещите си тук? Сякаш детската площадка изяжда разни неща, промърмори той, въздъхвайки. По време на час, госпожа Лин забеляза мрачните лица и покани всички да седнат на килима в класната стая, който беше огрян от слънчевите лъчи. „Големите проблеми, които изглеждат сложни, са просто възможности“, каза тя, а цветните й обеци се люлееха, докато говореше. „Какво те притеснява най-много в училище днес?“ Еми се обади. „Продължаваме да губим разни неща по време на междучасието, госпожо Лин“, Тоби кимна. „А понякога нещата се объркват или чупят.“ Усмивката на госпожа Лин беше мила и търпелива. „Някой от вас опитвал ли е някога да изобрети решение?“ Джейк се оживи. „Можем ли?“ „Разбира се“, отговори госпожа Лин. „Изобретателите са наистина добри в това.“ По-късно, седнал под дървото на детската площадка, умът на Тоби се въртеше като работещ двигател. „Ако направим нещо, така че децата никога повече да не губят вещите си“, каза той. Еми бавно кимна, усуквайки червената си лента за глава. „Ще трябва да разберем какво губят всички.“ Джейк извади тетрадката си и започна да скицира странни, забавни машини. Една с 100 ръце, която грабваше играчки и ги пъхаше в кутии. Тоби се засмя. Той хареса идеите му. През целия ден приятелите питаха другите деца: „Губил ли си нещо напоследък?“ Отговорите идваха бързо. Ръкавици, книги от библиотеката, храна. Тетрадката на Джейк беше пълна с драсканици и идеи, докато Еми изброяваше проблемите. Нейният спретнат почерк се открояваше там, където драсканиците на Джейк се извиваха на кръгове. Когато следобедният звънец звънна, Тоби се почувства развълнуван. Тревогата му беше заменена от лъч надежда. Може би не беше единственият със смачкан сандвич или липсваща ръкавица. Същата нощ, докато здрачът изпъстряше небето в лилаво, Тоби погледна през прозореца, а в очите му се крояха нови планове. Той си прошепна: „Утре ще помогна. Всички ще помогнем.“ И точно когато се настани в леглото, той се зачуди.
Ами ако можеха да измислят нещо прекрасно заедно. Идеята проблесна в съзнанието му, нараствайки с всяко вдишване.